грешките на нашите предшественици, партиите на статуквото, които на Разпет и Петък цяла нощ приемаха, въпреки нашите хиляди обяснения каква грешка правят избирателен кодекс, сега и вие предавахте драматизъм, за да им покажете, че и ние можем цяла нощ да работим. Искам да напомните на всички, а и това като изпълнителна комисия обсъждахме от сутринта, че ние победихме на тези избори под техния избирателен кодекс, с техните машини, с техните правила, с техните вътрешни министри. И по никакъв начин избирателният кодекс не ни е проблем. Нещо повече. Услужливо се опитват да забравят, че промените в избирателния кодекс бяха внесени от коалиционния партньор на ПП, Българската социалистическа партия. Някои се опитват да ни привързват като хартия на коалиция. Извинявайте, господа, толкова много направи този парламент и аз за последните 30 години не си спомням по-добре работещ парламент. Но ако не беше избран председател, това нямаше да работи. Сиреч, този избор, този жест тогава на БСП, ние го оценихме и затова влязохме в разговор, а и ние сме обещали на нашите избиратели да върнеме и възможността за хартия на бюлетина. Защото пороците на машините, защото съмненията в машини и в нас, и в БСП, и във всички. Само при няколко дни господин Божанов каза, че не може да гарантира честността 100% на машините, а той все пак е вице-премьер и то в електронното управление. И вместо в една спокойна обстановка да намерим чрез експерти, чрез ярки доказателства, това може да стане само когато имаме достъп до кода. И то достъп на експерти с дни наред. Когато този код е държавен, а не частен, просто най-важното събитие за хората е дадено, изборите са дадени на частно лице, което и да е то. Вместо в една спокойна ситуация и среда, като всяко изречение започва, че по техния избирателен кодекс, техните машини, с техния вътрешен министър, ние категорично сме ги победили с над 5%. Сиреч, ние зор от това нямаме. Ние искаме справедливост. Ние искаме честност. И затова упрека ми и молбата ми е да не бързат. Нищо не налага такъв драматизъм. Второ, Общественият съвет. Нещо, което ние сме създали, където са неправителствените организации. Ма не само, че не трябва да бъде закрит, удвоете го. Те неправителствени организации, съюзи, комитети по тази тема има много. Нека всички да са там, нека спора да е там. Помолете ЦИК да вкара още в този обществен съд. Не го закривайте, точно обратно. Разширете го, за да има максимална прозрачност и възможност на хората, които вярват на неправителствените организации, а не на Централната избирателна комисия или на парламента, да са сигурни. Така че предлагам да говорите с колегите много разумно. Много разумно. Да направите всичко възможно да гарантирате 100% честността на тези машини. Вие виждате от вчера темата за машинното гласуване се вдигне и в Щатите. И дето се вика е 50 на 50. Не е ние да сме някакво изключение. Заради съмненията в машини. А на европейско ниво това беше решено много отдавна. Няма се доверие на машината и затова в цяла Европа, както наричат днеска
някой от ПП каза, посягане на демокрацията. Ми, значи цяла Европа е без демокрация тогава. Нали обичаме се да цитираме Европа? Що в Германия го няма? Що Конституционният съд на Германия го отказа? Но ние не се отказваме. Искаме да гарантираме 100%. В момента това не е гарантирано и това го казват и колегите от Да, България и всички останали. Район Чужбина. Оставете го. Той, когато го вкараха на разпет и петък преди, те не знаеха какво правят. Като има район Чужбина, трябва да кажем от кои райони в България ще вземе депутат. И всъщност, кое ни е по-важно? Тези, които живеят в България и избират правителството, или тези, които живеят и работят за чужди икономики и избират управление? Дебат. Затова оставете старите правила. 40 човека, 40 човека. Не 100. Всяко едно движение дава възможност, понеже изобличихме ги в огромните далавери в газа, огромни далавери в петрол, огромни далавери и удара, който нанесоха и на енергетиката с закриването на централите в Маришкия басейн. Те нямат друго, освен това да говорят. Не им давайте повод. Ние сме ги били по техните правила и пак ще ги победим. Защото техните избиратели, все повече научавайки какви щети са нанесли и как са се облагодетелствали, те ще губят избиратели. По този начин, с такъв вариант на действие, вие ще им връщате избиратели, защото хората ще мислят, че ние имаме изгода. Не, ние нямаме никой изгода. Искаме справедливост. Затова молбата ви, говорете и с другите партньори, оставете и в район Чужбина. Да, ДПС ще са най-облагодетелствани. Но, щом ПП-тата и колегите не го разбират, нека да ги облагодетелстваме. Казвам го в кавички. Но те не го разбират. Оставете района. Оставете 40 човека. Оставете. Без това на няколко месеца харчиме по 100 милиона за избори. Дали 1-2 милиона повече няма да се окаже. Само приказки ще има по въпроса. Нека всички, които са и в чужбина, да имат право да гласуват. Това е, което искам и ние. Така че, да мери го и Христо Иванов и го попитай. Дава ли ти гаранция за машините? Ако ти дава, да ни докаже. Нямаме повод ние да се вкарваме в тема, за да ни говорят като хартиена коалиция. Дрън-дрън. Това е предложение на БСП. Ясно и точно, което ние подкрепяме, защото в частта да има възможност, освен на машината и на хартия да гласува българския граждан, ние сме за. Ние това сме го обещали и на нашите избиратели. Тези, които се притесняват от машините. И аз съм убеден, че те ще аплодират подобно решение. Това са ми наблюденията от нощта, защото и аз като вас стоях да ви гледам. Сутринта слушах и коментарите по сутрешните блокове. Изобщо истината няма никакво значение. Хващат се за някакви такива елементарни неща, закрия на обществен съвет, връща не недействителни бюлетини. Ме то, като имаш квитанцията подпечатана с воден знак, ако ще някой да наплюва, тя е действителна. Това е прието в закона. Какъв е проблем? Проблема им е, че трябва да избягат от затварянето на Маришкия басейн, трябва да избягат от горивата, трябва да избягат от това, което и в ББР са прави. Те първо ще излизат. Така че ПП-тата им е ясно. Ясни са ми какво целят. Говорете с колегите от Да, България. Те е системна партия, имат разумни приложения и ги гарантирай. Гарантирайте честността на изборите. Само това цели. И разширете обществения съвет, не го махайте. Това е, понеже вие сте на много високо ниво в парламента, но изпълнителната комисия можем да ви дадем тези препоръки. И в лицето на вице-председателя Дончев имам подкрепа по тази тема. Колаборация с партиите на статута. Как? Трябва ясно да се
определим, че сме част от реформистските сили и нямаме нищо общо с партиите на статуквото.